обещах в предишното видео, този път ще ви разкажа малко повече за възможността да закупите оригинал на моя картина с разсрочване. Придобиването на оригинална картина за вашия нов дом или за подарък, за важен случай като юбилей, например, е нещо много специално и моето желание е да направя процеса възможно най-лесен и необременяващ за вас. Затова AcryStart оригиналите на стойност над 500 лева можете да закупите с разсрочване. Броят на вноските и техния размер зависи от стойността на картината. Колкото по-висока е стойността, на толкова повече вноски можете да разсрочите, но за не повече от 6 последователни месеца. Това става като влезете в клиентския си профил на сайта и посетите детайлната страница на избраната от вас картина. Там избирате опцията за закупуване с разсрочено плащане. Картината бива добавена в чантата, като показва първата вноска от цялата стойност. В история на поръчките в профил ви на сайта се съхранява информация за направените вноски. Всеки месец до пълното изплащане на картината ще получавате напомнящ имейл за предстояща вноска. Имате възможност да изплатите картината и предсрочно, като посетите профила си на сайта и добавите желаната вноска. Или направите банков превод за целия остатък. Важно е да знаете, че при разсрочено плащане вашият натрупан процент отстъпка, ако имате такъв, не се прилага. Ако в чантата имате вноска за оригинал на разсрочване и друг продукт, например принт, процентът отстъпка ще се приложи само върху принта. Друго важно нещо, което трябва да знаете, когато избирате тази опция е, че картината се получава с приемо-предавателен протокол след платена първа вноска, но тя остава собственост на автора до окончателното изплащане. Когато сте избрали оригинална картина, винаги е добре да посетите ателието за клиенти и да я видите наяве. Тук на място можете да направите покупка с разсрочване през сайта. Ако посещение не е възможно, изпращам до удобен за вас адрес с опция за преглед. Винаги може да се свържете с мен и за да обсъдим индивидуално предложение за разсрочване. Вече е по-лесно от всякога да си подарявате изящност.